Здравейте, мои приятели! Вие сте с Monster Ever High. Днес ще покажа моята колекция от кукли. Monster High, Ever After High и Барби. Така, нека да започнем с моята колекция от кукли Барби. Така, ето това е тя. Това са от... това са двете кукли от Барби, които имам. Това са феички. Те бяха три всъщност, но аз намерих само две в магазина. Това е от история за модата, в Париж на Барби. Така, нека след това, те са само две. Нямам други кукли, които да са ми на Барби изобщо. Така, нека да започнем с куклите ми Ever After High. Те са 5. Така, Сарийско от Raven Queen, Apple White, Madeline Hutter и Briar Beauty. Така, това е дъщерята на червената шапчица, това е дъщерята на злата кралица, това е дъщерята на Снежанка, това е дъщерята на Лудия шапкар, а пък това е дъщерята на спяща красавица. Така, другите ми кукли са Monster High. Така, това е Кати Нуар от Scar Master. Това е Scar Screams от... тя се е вдъхновила от Freak Fusion да се облече като туралей. Поне така пише на опаковката. Много съжалявам, тук ви е паднала. Това е Аби от... това е Аби от Art Class. Това е Gigi и туралей. Те са от един епизод, само че забравих, извинете ме много за това, забравих от кой епизод бяха. Така, това е Хаулин от На кафене, а това е куклата Винъс Макфлатрап от музикален фестивал. Това е Клео Данил, оригинална. Това са моите 4 кукли от 13 желания. Това са само Джиджи Грант, Франкенщайн, Дракулора и Клодин Улф. А пък това са моите кукли от Ужас камера начало. Ето, Клодия Улф, Вайперин Горгон, Дракулора, Ханисламп, Елизабат, Клодин, Лагуна и Клео отново. Сега ще ви покажа куклите ми, които са си оригинални, с които дрехи всъщност са си постоянно. Така, това е оригиналната. Оригиналната Хъни, оригиналната Елизабет, оригиналната Вайпарин и оригиналната Клодия, оригиналната Джичи и оригиналната Клео. От Ever After High всичките са ми оригинални. Няма никоя на тронния празник или нещо такова. Всичките са оригинални. Така, пък другите са от различните епизоди. Сега ще ви покажа кои кукли ми се повтарят. Повтарящите ми се кукли са Джиджи Грант, Клео Данил, Дракулора, Клодин, коя друга кукла ми се повтаря? Ами, всъщност, нямам толкова много повтарящи се кукли. Както знаете, виждате, това е моята колекция. Благодаря, че гледахте клипа ми. В някой друг клип ще ви покажа аксесуарите на тези кукли. Всичките им аксесуари. Така, отново ви казвам благодаря, че гледахте клипа ми. Гледайте и другите ми клипове. Харесвайте, коментирайте и не забравяйте да се абонирате. Чао, чао!